Сега аз ще ти покажа един трик. Време да извадим момченцата. Внимавай, Чонкли, да не ти извади главата. Цели се в корема. Там е слаб. За какво говориш? Чонкли е слаб в корема. Затова Паредес го изненада. Слушаш ли ме? Удари в корема и се пази от десния му крак. Не се притеснявай, Франки. Всичко е под контрол. Звучиш като майка ми, човече. Thank you.
Продължавай! Това е! Това е! Това е! Джаксън! Джаксън! Няма Чонг Ли! Мъртъв е! Мое! Да! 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 Спри! Върни се, Франк! Запомнете, това е пален контакт. Има три начина да победите. Първо, нокаутирате противника. Второ, той да се откаже и да извика Матте, като да каже Чичо. Трето, да го изхвърлите от тепиха. Лесна работа. Затова го наричат кървав спорт.